В анекса към споразумението са заложени ясни срокове. Парламентарната група на Реформаторския блок ще настоява в най-кратки срокове да бъдат приети нов закон за съдебната власт и нов антикорупционен закон. Така както и Конституцията го изисква, в 3-месечен срок от приемането на Конституцията трябва да бъде приет нов закон за съдебната власт. Именно онова, което беше прието в Конституцията, явно гласуване, на начина по който ще се взимат решения в Висшия съдебен съвет, по един друг начин да намери своето отражение в закон за съдебната власт и, разбира се, антикорупционния закон, който не беше прият, вие знаете. Гласовете на Реформаторския блок и на ГЕРБ не достигнаха този закон да бъде приет. В момента се провеждат много широки консултации в тази посока и се надяваме именно в този срок, който ви казах, първото 3-месечие на 2016 година, тези две ключови реформи, съдебна и антикорупционна, да получат и своите законодателни решения. Като свой основен приоритет депутатът определи стабилизирането на болницата в Стара Загора. По този повод той е провел среща с управителят на Националната здравноосигурителна каса. За това, че общият размер на средствата за здравеопазване в Стара Загора за болнична помощ са около 40 милиона лева, също толкова са и в Пазарджик. Областта Стара Загора е с около 30 и няколко процента по-висок брой население, по-голям брой население, а са за едни и същи пари. И въпросът ми беше какво толкова се случва в Пазарджик. Нима там има уникални специалисти или всички съседни области пътуват до Пазарджик да се лекуват. Не е очевидно липсата на контрол. Това, което в момента се направи с закона за Националната здравноосигурителна каса, бюджета на Здравната осигурителна каса, именно тази възможност за децентрализация на средства на район, райониране и възможността от тук нататък за много по-сериозен контрол как се разходват тези пари. Танев бе категоричен, че усилено ще работи за по-голямо икономическо развитие на Стара Загора, което ще доведе до откриване на нови работни места и увеличаване на икономическия статус на населението.